Обязник тук так. Тук само слага тук на долу възлик на бак. И на ръцете ми аз тук так. Така с горе. Полиция? Аз си полиция. Помниш ли на тък дна, да гледахме в Троянка? Да, но то беше бокс. Оля, дето следа крак, дето свали един чак. Това ние гледахме бокс. Да, имаш и екип боги. Нали излез един пак тук? Да, я чух, че наш тук е вода. Ако излез също, те ще ми чух. На тези нормални пак. Ба, един направо ме ба майка. На кръченците. Като чава горите само тук на едно и също. Да, оля, разнакър. Не, не, един холандец, бял също и него игра. А, холандеца, Ба, само тук го бил, не правя. Той е такъв някакви тънки крака, корема на много як тук. И го чути на някакъв тук. Един такъв, бъсна негът се бише като мърт. Той беше повече боксер, колко тук си така. Но аз тия потака не шахи. Но моля го да се разбеше тук и като потушам на негът, само че ми свали в този негът. Той игра също това голем е бок. Не така. Това е това бок сам, бе, пак ли е някакъв? 2 метра и 5. Той е 50 кг. Американски футбол. 150 кг са лоско. Ти знаеш, че да има сега такова? Аз кажу. Сега мой го. Къде не си? Иде. Ти не го е дал такой да. Той е в който го е. Аз ти си не го чушал. Аз ти си не го чушал. Мишта, закачи и справя, не са. Закачи на термото. Боксо и детали е дал това. Знаеш, кои бокс? Това френски бокс, не дал си човек. Бах ти смешно. Африкански бокс е много смешно. Да, де са ритът? Да, по-голяма смешно. Те ритът като пикли някакво. По-голяма смешно. Е, скачена ли е? Да, да. Аз един път се кеха гледам ава бокс и те като почнаха да... Да, да. Да, да. Боли, нали? Да, бе, дай като кабел на видеото го махни и закачвам това. Да, да. Добре, вие служи. Търси някакъв друг. На мен ме викат, ма няма да състезаваш това на ръка, кой състезавам ли? Те не дадат никакви пари. Ти не мога да скучаеш това нещо. Та да правят на Мики Маус да ги за слава. Или какво е такова? Аз ходих да играя за пари на нас. Верно ли? Аз не знам, че ми дадат пари. Един ходи, кажа, дай с мене. Ама те са били разбрали, аз не знам. Ти на мен не си позвал. Или те ми горе на бикарните. Къде е на бикарните? На към дружба ли? Да, и събихме там с един тренин. И аз го предих, и те ми даваха 4 хляба. Добър ли си на този мач, когато стреля на Билгия в Цима? Не, бе, да, ма. Е, игре, бокс. Това е това, където би бил лепшо сигурен. Не говори матч. Тука? Не говори за пари. На първенство нещо. Абе, че е матч, бе, говори за пари, бе. Виж, сега контрудър, кой един го напада, той се връща назад и го удри. И кой е бил, бе? Не трябва сте да не бил бил бил. Ма кой е просто, бе? Да е боксер. А, аз го знам, бе. Баща му гляна. Сер бокс. Да, бе, да, бе. Ако изкрипки от бабче. Аз тя матьори много на брат. Да. Да, ще ми си се бият кога. Но бърз, аз тя е няма тя. Я стига. Абе, за това сам би гледа, че прав, че бил си върху мъж. Нека ти добавя. На набор си ли? Не, бил благодарил на капан. На набор или на бокс? Не знам, ако бачка да бъде малко. Това е когато ти дваха се бият в пролик, той ме удари с една гърда, аз нищо не са. Не получат ли, че има скелета? Той имаш една с една такава гърда. Ма сам бе това, да? Да, и аз се обърнах и го фанах и ще я го гинал в земя. Тя не си го тръсна. Защото кога ти на велико знаеш, че не става, да. Ама аз бях отвърх на нещо повече. Да, бе, той на велико. Това е после графа там. После аз видях графа с оня дърбия. Този кой е окоя? Аз видя. Графа. А не ли се сещаш, че имаше един дед, подвижаше с това графа? Един целият бали, купи един бок.